Краят на 19 век. Югоизточна Европа. Вече 480 години откак българските земи са част от Османската империя. Балканските народи търсят своята независимост. Един българин рискува живота си в името на свободата. Един мъж оставя своята любима, за да отстоява принципите си. Един син напуска бащиното си огнище. Сине! Старите закони са разрушени. Посоката е само една. Героичният идеализъм срещу покорството. Времето за действие настъпи. Борба. Борба народна, незабавна, отчаяна. Борба за кого? За народа скотски, що не ще свобода. От свой той бе предаден.